Турция. Държавата, която предизвиква смесени чувства у нас българите. Едни я харесват и с радост я посещават, докато други са засегнати от общата ни история и не я гледат с добро око. Независимо от кои сте, днес съм се постарал да събера такива неща, за някои от които съм почти сигурен, че дори не сте предполагали. Напишете ми долу в коментарите, коя да е следващата държава, за която искате да направя епизод с 50 невероятни факти. Тази страна, която се повтаря най-много, става на видео. Затова отивайте да действайте, че да започваме. Ако ви харесва съдържанието, което правя, абонирайте се за канала и пръснете камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако ви се пестят пари от някои сайтове, може да използвате ето тези промокодове тук. Пък ако ви се чете нещо мистериозно и готино за България, света или Вселената, може да вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях имам долу в описанието. Гледай колко бързо го изстрелях това. Благодаря ви. Вешим да я хазармасън. Турция не е арабска държава, както много хора по света смятат. Да, изповядват ислям, но езикът им няма нищо общо с арабския. Дори са единствената мюсюлманска държава в целия свят, която изцяло използва латински, а не арабски букви. Едва 3% от територията на Турция е разположена в Европа, но въпреки това цели 20% от населението ѝ живеят именно там. Макар и постоянно в рекламите на Турция да виждаме камили, всъщност там пустини няма. Те са повече така маркетингов трик. Най-големият град е Истанбул, с население по официални данни от близо 16 милиона души. Отделно той е единственият град в целия свят, който е разположен на два континента. Бил е и главен град, както и столица на цели 3 империи – римска, византийска и османска. Знаехте ли, че през далечната 1503 година самият Леонардо да Винчи е проектирал цял мост над Босфора при Истанбул? Той обаче така и не е построен, защото тогава султанът изобщо не харесал дизайна. Може ли си представите? Най-старият град също се намира в Турция. Това е Чатал Хююк и е на над 9500 години. Разказал съм ви много подробно за него в книгата си Топ мистериите на света. Общо взето, югоизточната ни съседка се очертава като една от люлките на цивилизациите, защото освен всичко там е открит и най-старият храм в света. Това е Гюбекли Тепе, който е на над 12 000 години. Сигурно сте чували за Капала Чарши. Дано да го казвам правилно, но това е най-големият пазар в света. Всъщност той е наистина огромен. В него са включени 64 улици, над 4000 магазинчета и сергии, в които работят около 30 000 човека. Търговията или алъж вериша е просто в кръвта на турците. Там за всичко се пазарят. Дори го смятат за забавление и ако не се пазариш, им става тъпо, че някои дори се и обиждат. Това бе, искат тръпка хората. Има традиция в Турция, макар че вече може би отшумяла, която гласи, че ако странник почука на вратата ти, то това е Божи гост и трябва да го пуснеш дома си за минимум 3 дни. Тук идва и момента, в който просто трябва да ви попитам. Вие посещавали ли сте Турция и ако да, къде точно сте били? Пишете ми бърз коментар. Когато кафето навлиза в Турция през 15 век, то добива такава широка популярност, че абсолютно всички, нали без малките деца, пиели по минимум една чашка на ден. Дори по едно време е имало закон, който гласял, че жена може да поиска развод от мъжа си, ако той не може да я осигури поне една чаша кафе на ден. На десертите несъмнено са майстори. Такива ни баклавички, хрупкави с шамфастък. Направо няма да влизам в подробности, но знаете ли, че един от най-популярните им десерти се казва тавук гюксук. Гюксу. Той се прави елементарно от само 4 съставки. Мляко, захар, канела и пилешки гърди. Въпреки че Холандия, Нидерландия е известна като страната на лалетата, те всъщност са внесени от Турция там още през 16 век.
Повечето турци не са имали презиме до 1934 година, когато влиза специален закон, който ги задължава да си измислят такова. След САЩ и Великобритания, турците са трети в света по използване на Фейсбук на глава на населението. Всъщност, нали знаете, че Фейсбук е забранен в много държави, като например Китай, Пакистан, Иран и други. Като споменах социални мрежи, знаехте ли, че свободата на словото в Турция е силно ограничено? Всъщност, това е държавата с най-много журналисти по затворите. Храната в Турция е уникална. Всеки, който е ходил за по-дълго време, на 100% се е връщал с поне кило отгоре. Те направо боготворят с карата и много често дори за закуска се сервират гриловани месца. Така, църпър. Имате ли си любимо тяхно ястие? Всеки, който напише в коментарите Дюнер, печели сърце от мен. Няма как да не засегна и турските сериали. Всъщност, те не са популярни само в България и Турция, ами в целия свят. Теленовелите там се радват на огромен успех и много често турците следят повече от 2 сериала. Само за една година, мисля, че беше през 2014, турският Холивуд произвежда над 100 филми и сериали. 100! Ако при съвсем случайно запознанство в Турция започват да ви разпитват някакви лични неща от типа на колко пари изкарваш, щастлив ли си с жена ти, колко деца имаш, добре ли живееш, такива неща, не им се обиждайте. За тях това не са неприлични въпроси, ами просто нормална практика. Ако пък случайно ви поканят на гости само 20 минути след като сте се запознали, също не си правете заключения. Те са много гостоприемни и за тях това си е нещо напълно нормално. Пушенето на обществени места е забранено, а притежанието или употребата на някои по-сериозни наркотици се наказва жестоко, че дори в някои случаи със смърт. Всъщност, както в повечето ислямски държави, там законите за тези неща са адски строги. Казармата в Турция е задължителна и всеки мъж трябва да служи между 3 и 15 месеца. Сигурно сте наясно, но медицината в Турция е една от най-напредналите в света. Може би това се дължи на факта, че лекарите им трябва да учат по минимум 9 години преди изобщо да започнат да практикуват. Преди около може би 600 години се зараждат така наречените мазни борби. Преди всеки старт участниците се мажат обилно с олио или зехтин и след това започват да се боричкат. Всъщност е доста яко за гледане. Една от първите християнски църкви се намира именно в Турция. Тя е до град Антакия и се вярва, че е изкопано от самия Свети Петър. Опа, машала! В средата на видеото сме и ако всичко тук ви е харесало, може да прасите по един палец нагоре в подкрепа. Всъщност дайте да направим една традиция. Ако стигна до 50 000 лайка на това видео, ще изпълня предизвикателство по ваш избор. Пишете ми какво да е то. Айде да продължаваме. Сега гледаш скочи и се самоуби. Турците, или по-скоро техните предшественици османците, пристигат в Анадола през 11 век и след като побеждават византийците, установяват траен контрол на тези територии, който продължава до ден днешен. Османската империя превзема по-голямата част от Балканския полуостров, включително и България, и следват едни от най-мрачните времена за нашата държава. Османско присъствие не е имало. Имало е робство. Хайде да си казваме вече нещата както са. В историята на Турция Васил Левски и Христо Ботев са смятани повече като терористи, нарушаващи реда на Османската империя. Явно наистина всичко е въпрос на гледна точка. Апогеят на империята е през 16 век, по времето на Сюлейман Великолепни, когато границите й достигат чак до Унгария. След Първата световна война Османската империя престава да съществува, а Ататюрк става президент на модерна Турция. През 20-те години на миналия век именно Ататюрк забранява носенето на фесове, тъй като те са символ на Османската империя. Турците започват лека по лека да се дистанцират от тези корени. Знаехте ли, че в Турция има над 130 върха, които са с височина от 3000 метра? Странно, знам, всеки си мисли, че Турция е някакво супер равно, но всъщност те имат доста планини. Второто най-старо метро в света се намира именно в Истанбул. Чрез него може да преминете от Европа към Азия през Босфора, или по-скоро под него.
То отваря врати през далечната 1875 година, а най-старото метро в света, това в Лондон, започва да работи с пътници през 1863. Някой от вас говори ли турски? Я да ви видя. Ако сте много отворени, ето ви най-дългата турска дума. Изписана е до мен. Дори няма да се опитвам да я произнеса. Добре, окей, ще се опитам. Чакайте. Мувафа каец шилежн... Ако някой знае какво означава, нека да ми пише. Всъщност имаме толкова сходни думи с турците, че чак ще се очудите. Ето ви примери. Чекмедже, таван, резил, пич. Всъщност, пич буквално означава издънкана клонка и се е използвало за извънбрачно дете, но някак си в наши дни става синоним на готян. Нека обаче продължим. Евала, батак, далавера, бакшиш. Абе, списъкът е много дълъг. В Турция има над 80 000 джамии, като само 3000 от тях са в Истанбул. Един древен народ, носещ името ликийци, са конструирали повечето скални гробници, които днес виждаме в Турция. Интересното за тях е, че езикът им все още не е дешифриран. Ние не знам какво са искали да ни предадат. Вие сигурно си мислите, че англичаните са най-големите консуматори на чай с техния tea time през 15 минути, нали? Всъщност нищо подобно. Цели 96% от турците пият по минимум една чаша чай всеки божи ден. Населението на Турция е доста младо. Над половината от него е под 30 годишна възраст. Така обичаният от всички дюнер се счита за една от най-популярните бързи храни в целия свят. Буквално от турски означава въртящо се печено месо. Сигурно знаехте, че е измислено от турци, но не в Турция, ами в Германия. Deutsche Welle провери тази информация и наистина се оказа вярно. Дюнер кебабът е родом от Германия. Около 48% от територията на Турция е обработваема земя и тя е една от малкото държави в света, която изобщо не се налага да внасят храни. Демек могат да се оправят съвсем сами, без помощта на други държави. Ето този амулет се казва Назар Бунцугю и буквално означава манисто на злото око. Носим го против уроки и именно срещу лоши очи. Смята се, че хората са го използвали още преди 3000 години и го има навсякъде, където е имало Османска империя. Кюрдите са най-голямата общност без собствена държава. Кюрдистан всъщност е местност между Турция, Армения, Ирак и Иран. И от време на време правят проблеми, ама турците се оправят. Някои смятат, че Ноевият ковчег е акостирал на планината Арарат в Турция след потопа. Имам цял един епизод посветен именно на Ноевият ковчег и ако искате може да го изгледате в канала. Известната фраза на Цезар «Вени види вици» или «Дойдох, видях, победих» е казана след завладяването на област Понт в Турция. Цветът тюркоаз идва от Турция, както сигурно се личи по името – тюрк. Смята се, че корените му идват от цвета на водата по турското Средиземноморие. Повече от 70% от лешниците в целия свят идват именно от Турция. Те започват да ги изнасят още през 15 век. Знаехте ли, че турският лукум всъщност се счита за един от най-старите десерти в цялата история на човечеството? Да полееш вода пред някой, за да му върви, всъщност е турски обичай. Или, както казваме ние, да ти върви по вода. Там обаче се прави за някой, за когото искаме да се върне успешно. Сугиби гидгел е фразата, която казват и тя буквално означава иди и се върни като водата. През 1970 година турците в Германия са само 25 000. Днес там обаче те наброяват повече от 10 милиона. Това е всеки иска в Германията. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли не, палец надолу. Но задължително ми пишете един коментар, кой факт така ви очуди най-много, че веднага го запомнихте. Ще ме зарадвате супер много, ако споделите това видео с приятели в социалните мрежи. Така, само с един клик ми помагате, за което ви благодаря. Ако съдържанието, което правя, ви харесва, не пропускайте да се абонирате за канала, от тук горе. И цъкнете камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново.
Ако пък случайно имате още свободно време и искате да научите други готини неща, цъкнете на някое от ето тези двете видеа тук. Тешекюлер, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!